ще говориме? Богаташите! Ето един пример за бедняците и богаташите. Какво става, бе? Дай пари, моля ти се! А, Дай да. пари! Абе, чакай, че един просяк тук. Дай пари! Какви пари искаш, бе? Пари ли искаш, бе? Ето всички пари! Всички ни пари ти давам, ето ги, ето ги! Само не го убивай! Само не го убивай, ей! Моля ви се! Аз, например, не харесвам богаташите, защото са свидели всичко да се купува. Аз нямам нужда от всичко. Имам нужда само от това, което ми трябва. Абе, брат, колко пари му са днеска за дискотеката? 10, 30 лячи. Аз имам 410. Абе, брат, ти нормален ли си, бе? Малко са, бе. Ама как си изваш толкова пари да Ети върна? моите половината да имаме на работа, да може да си ядем, да си Ми кога ще ги върна? няма ги връщаш. Ми то това са много пари. Ще ги преживееш. Ама какво? Ето това е един чудесен пример за богаташите, които не ценят парите. Хора, ценете парите, защото има някои хора, които нямат с какво да си купат хляб. Това, че сега имате пари, не означава, че в бъдеще ще имате толкова много пари. Така, не знаете как ще ви протече живота от тук нататък. Приятели, благодаря за гледането. Ако клип ви е харесал, моля харесайте. Довиждане за сега и до скоро. И да пишете предизвикателство.